Здравейте! Днеска ще снимам гивея. Така. 10. Сега ще прочета участниците. Earth Boss Фатала е първо. Втория Мадур. Третия е Уолтон. Четвъртия е Колер. Или там нещо си. Петия е Мат 2003. Шестия е Кибершарк. Седмия е Turtle Shock. Осмия е Мастер Дона 32. Девето е Ревяли. Десетия е Нугат БГ нещо. Да, там. И сега да видим кой ще спечели. Стискам палци на всичките и ви пожелавам успех. 10. Нугат БГ спечели. Поздравления! Ще ти връча наградата на War Trade. Да. Поздравления! Нищо, че другите не са спечели. Аз ще правя още много гиввейве. И... да. Дано с нещо да съм ви помогнал. Нугат БГ. Ще ти кажа само едно. Имаш много дълго име. Моля те, не мога да ти го прочита. По скайпа ми кажи как се чете, защото не мога да ти го изреча дори. До скоро.